Предложението за мораториум е във връзка с инициативата на заводите за производство на стъкло да използват общински минерален сондаж за промишлени цели. В Общинския съвет са постъпили и възражения от граждани, подкрепени с над 200 подписа. Неотдавнашната сериозна водна криза, породена от значителното намаляване на водния обем на язовир Тича, както и идентични проблеми, свързани с водоснабдяването на населението, възникнали в други общини на страната, показаха колко е важно да има дългосрочна стратегия за опазване на водното богатство. Особено внимание трябва да се обърне на онези водоизточници, които са по-малко зависими от климатичните условия, а именно такива са водите от дълбоките сондажи, каквито са минералните води на територията на нашата община. Голям обществен интерес и гражданско недоволство предизвикаха обявените на сайта на община Търговище инициативи за издаване на разрешителни на заводите. Съгласно решението на Общинския съвет, действията по вече започнатите процедури за издаване на разрешения следва да се преустановяват до отпадане на мораториума. В Закона за водите е изведено като основен принцип правото на всеки гражданин да има достъп до вода за питейно-битови цели като основна жизнена потребност. Като взехме предвид мнението на гражданите в постъпилите възражения и като оценяваме нуждата от провеждане на последователна политика в опазването на природните ресурси, считаме, че добиваната минерална вода, която е публична общинска собственост, следва да бъде запазена единствено и само за задоволяване на битовите нужди на населението. Общинския съвет бе приета и нова наредба за провеждане на обществени консултации. По този начин се създава необходимата сигурност в процеса на обмяна на мнения и предложения между местната администрация и гражданите и ще подобри процеса на вземане на решения.